Йо, what up? Стасички, аз съм Firesword. Жалък си, бате. Аз съм профил на рутината и моя. И това е Fear 3 кампанията, ще го игра кооп с Fire. Кок-кок-кок-кок. Ай, ти си якия брат, бе, аз как да съм тоя. Бата, аз сега нямам пистолетче, бе. Ти имаш някакви оръжия? Не, абсолютно нищо няма, имам някакво гадно скокче и това. Е, хубаво, аре, следващия път ти си якия брат. Е, аре, хубаво. Съпел. Опа, отворихо едното. Че, уръща. Че, аз мутех. Какво ти правя в момента? Не знам, някаква цигания в момента, някакъв син става. Има шутни пак. Давай, ти ставаш син. Уоо, what the fuck, усещам едно. Хилвам ли такво? Не знам, ата, но тук има някакво вентилаторче. Е, при монката може да използвам вентилаторче. Ара, хуй. А, чакай, а? Как се спринтира? Окей, shift се спринтира. Къде си ти, бе? А, е, какво ти е там, бе? Тук и ти си якия брат, бе, че. Каска да съм това. Опа, чай, затвори вратата. Ей, го, чай. Suspend, press and hold, suspend enemy. О, о! Йо, what up? Позес боди, контрол. О, сатре ми отвориш. Омага, бас якото е, цялата игра е така, бе. Май да, не, това е коп, бе. Абе, не, бе, на мене, бе. Ема аз. А, чай, ти ми отвори, аз трябва да съм от тук. Ако цялата игра е така, да трябва да работим с в тиме моя. Вау, наши кое е мейлейто? Мейлейто ми е скролъра, човек. Къде си ти, бе? О, майко, тук има някакъв букуго, бе. Взех пистолет, че. Меле, яй на мен, меле. Майко, толкова направих да го голяв, че. А, скил прескачам. Еха. Хиля копчета трябва. What the fuck? Изкара всичко. А тука трябва да се светна, май. Окей. А та излезе ли ти, бе? Да. Е, това беше едното детско знак. Бие се. Оп. Е, сега аз нямам магия, човек. Как се клака, бе? С какво се клака, бе? Лъгъсца. Няма хилни. На тебе забавих ли ти времето, бе? Май, да, не знам. Я чай сега. Изчакай сега да видя дали ще ти забавя време. Нас не мога цяло това. Хилни ме, бе! Как трябва да те хилва между другото? Хилва ли те? Не знам, не, прави ми нещо, ама не ме хилва. Умря ли това? Я, ама аз го... Да, умря. Найс, о, мога да се имам, найс. О, имам фенерче, хе-хе! Бате, виж, аз нямам никакви оръжия. Ама си някакъв по-яглата, аз как съм това, куп. О, чакай. Опа! Не, бе, бате! Браво, е, луци. Си някакъв много добър. А! О, шит, хедшот ли беше това? Йо, аз трябва да игра за Нави. Е. За Нави. Е. Аз нямам пазеса. А, мога да пазесвам бодите и така да имам уражия, бе. Ми да, виж ли. Аз мога да е найфна. Ей. Направи ми демидж между другото. Чакай, е на тук съм, на тук съм. Сме на тук, бе. Е. Ти лути си, на тук съм. Миде ли? Че? Е. Как се махна това от това тяло ми? Опа. А, махна се. Окей. Е там оръжие, ако искаш по-взем. Къде? Зад мен. Къде, бе? Тук е нахуй. Къде, бе? Абе, заеби просто. С какво оръжието? С какво се кляка? Цъ. А, верно. Цъто крауч. Е, аз нямам мамус, а ти трябва да правиш всичко, а те. Че сега се получи го правиш. Сейф на го, окей, найс. О, джъмскер. Чай, какво? Кик? Е. Е, що забави времето? Не бях аз между другото. А, може аз да съм. А, вярно, това е! А, така. Опа, взех още ямо. Знаеш, какво прави ти да ги събирам по земята, бе? Не знам, а имам автоматично. О, фак. Дай, ти си. Аз не мога да сменя с това в момента, не знам защо.
Бате, motion blur преба в момента самия ми. Самото чувство за играта е, бас майка. Та игра има много motion blur. О, имам две гранати! Как ги фрага? Чакай, тук има тия дето мряха, няма някакви оръжие при тя, бе. Аз имам малко амо. Цепни га. Бате, мен ме насират. Само си показва ми екран, сега че един веднага. Ей, на мене, сеща се. Аз ще сме на хард, че. Да, сте си. Накрая позеснах някакво. Ай, разстреляй го малко. Да, позеснах някакво боди и ме направиха на лайно. Разстреляй го малко, е! Трябва револдна. Прикривай Николай. Добре. Каза нещо за брат. Окей. Двама умряха. Че. Него бе го помага граната! Вау, мерси бе. Не я метнах аз между другите. Още една. What the fuck, кой ме стрелява? А, някакъв зад нас. Ей, супер, радвам се. Че почти умрях. Къде бе? Къде си бе? Нещастник! Че му взема оръжието. Чай, ви сега. Аз ще се направя такъв, се махна от това тяло. Е? Как се махна от тяло? Остава бе, човек. Защото шко ми е черно. Ви сега оръжието му вземеш. Да. То явно мога ги ползвам само за някакво време тия. Ми да, ти спамиш магийки, аз спама оръжие. Ай, Иво, бе! О, what the fuck? Фака! Фака! Сайкит линк, шер, стил. И? Прави ли ти нещо в момента? Нищо. Абсолютно нищо не ми правиш, брат, бе. Обаче, обаче продължавам. Бате, цъхнах ефи, това стана и викам отбора. Чай, сега, сега, тактически хедшот. Е, браво на мене. Защото вали си купи нов компютър. Е, не, бате, със същия съм и цъкам Fear 3. Е, какво ще им кажеш, бе? Това ще е друг клип, отделен клип. То не мога го фана, аз трябва... Как се метят гранатия да го е? О, то не мога да цели. Йо, what up? Жимичка го би. Шит. Паузирай времето направо. И там напри някаква цигани. Това между другото не го правя аз. Е, фо само ли ста? Не знам. Е, бах му лайката на тоя ме. Между другото това може и ти да го правиш, защото сещам, че ставаш също като аз играх. Опа. Е, тука някакъв бокук. А това ми има кулдаун сменянето, е, човек. Е, преби го. Е, сигурно? Не мога да сменям и си правя каквото си искам. Се качвам нагоре по тази цигани. Каква граната тука метнаха, бе. Е, преби го то. Преби ги, бе! Мен не насраха, пълно. Е, мене не ме насраха, споко. Чаваш съм от другата страна. Може да се сменя с някакво, окей. Чаваш ги. Аз ще ги хвана. А някакъв имаше шотгън. What the fuck? О, бе, граната! Е, найс, аз ще умра. Добре, споко. Тия неща, само аз ли ги виждам, е, ни такия кръвчици по това? Е, споко и аз ги виждам. И какво правят? Хилват ли? Не, май само ти ги виждаш, града! Фак! А много тъпо, бе. Горе има някакво? Абе, това да е бавали. Пред мен ми е колко време мога да ползвам това. Аз го убих, май. Чай, какво е това? Ай, като направя кил и ми се увеличава това колко време мога да ползвам тяло. Оу, шит! Shit's about to go down. Аааа, схванах всичко аза, е. Хе, шотгън, въртле. Схванах всичко, е. Че? F1 challenges. Не, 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 по-добре.
Аре, без особо ги. Аре, аре. FMO challenges. Я? Еее, супер. А че, къде ходаз? What the fuck? Да, станах черен. Така вече това с Марко. Супер. Мога да взема войната тук, какво се прави? Тръпа се ръчка. И сами е батмайкът? Да, оу, ще! Те метнаха смок. We eat every day. О, те метнаха и граната. Ха, какво ги тигаме, ти ги кърмиш, бе? Чай, сега и това ще бъде. Като Bullet Storm, чай. Bullet Storm. Да бати колопа. Това е забавно, човек, на колоп. Това е яко. Е, на колоп да, иначе сам някакво компютъра ти. Е, да, тази игра аз не я превъртях между другото. Не я превъртях? Ааа. А приблизително колко време си играл? Еми, като ти излез. Еха. Вече стабилно време. Е, ще е шотгън на бе. Го спрейна в лицето точно. Съжалявам. Че, тук някой ще го спрейна вече в лицето. Shift sprint, че чакай, що? О, шит! Чу ли го това? Ко? Не. Е, аз, бе. Това го направих без да искам нещо. Опа. А, пак се маха тялото, бе. Е, Иво, чу се между другото. Да, между другото. Ей, да. Няма как да не ти тръгне спомен. Шум дота ти тръгва. Не, Assassin's Creed 1 няма да му тръгне, защото е за XP само. Защото това ти има преди това. Ааа. И тръгва на Windows 7. Да, то пича е някакъв мега луди шум издържа два шота от шотгъната в главата. Два шота от фотка. Е. Да, два шота от узовата и вече се е матирал от всекъде. Два шота от Узи в глава. И аз това ще е така. Йоу. Чи suspend and throw. А, ама аз нямам това трон. Май е само един. Майко, как ми... Позже толкова ми се хили героя, като се сменя с някой. Само един е, не. Оп. Ай, как се мета гранати, бе? Г. О, ма га, да! Чек, сега ли го разбрава, е? Да. Тя метна при нас ли, бе? Не, бе, някакъв метна към нас. А, окей. Не съм толкова тъп, бе. Май. Защото аз съм. Знам. Аре, дай. Че е малко. Нямам патрони! А, имам, бе. Ама много малко. Трябва ми още. Трябва ми още патрони, братле! Аз не мога целя никой с това, между другото. О, мага, аз умирам! А, не, не умирам. Бързо, бързо. Мале. Това супер трудно се цели. Бати екшена. Е, бати екшена. Че, е. Нека излиза такъв. Рушва ми с... Шит. Умрях. Бързо? Че. Брадър. Брадър. Ела. Симба. А, така да е Скар. Симба. Е, мерси. Че, няма мамо. Не, ще си ползвам шотгъна. Има ли още шотгън? Няма. Шотгън. Окей. Че се чаеш и помам те хилна. Да някаква... То пък няма кръв лева. Не, не мога хилниш. И някаква рамбо музика. Тън да дън да дън да дън да дън да дън да дън да дън. А, музиката сега забелязах, че яка. Аре бе, аре бе, аре бе. Някакъв такъв ме насра. Ето е това същото да наймене насрама жива. Къде си ти? Аз ти няма ли се научат да умират в един кучен? Спава тя. Ой, има някаква ръчка дърпаме. Не ми нещо наприхме. Че. Има някакъв лайнар тука. Просто си знам, мат. Просто е то, е то жив. Какво е това? А, what the fuck? Окей. Току-що погълнах някакъв букук. What the fuck? Найс. Да. Е, виж, ти имаш магически сайт. Да, и аз имам някаква магия. Някаква много тъпа, поглъщам хора. О. Това е пасивно.
Е, убивай ги като ги фащаш, теж. Абе, я! Фрагал! Аз за да оцеля някой с ръчичката, трябва първо да го дигна и после да почна да го стрелям. Чувствам, че не се оцелва нищо. Опа, някой ме цепи, ме прави на лайнент. Че? Това си ти, бе. Аз те стрелях. Аз съм ще го убия тоя да го пазя. Чакай. Рун! Нице. Окей. Чай, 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 затвори ме вратата. Чай, фенерче. Ех, такъв герой ми е. Чутим това. Може ме бутвици. А, вижте, тия ти дават някакви точки или нещо това нещо. А, да, точно. Аз за тия говорих, че може да ги смуквам. А. Да. Е, тия просто би трябвало да се отварят. О, шит! Шотгън! А, много гадно ми става екрана черен като такова, бе. Като почне да ми се разваля тяло. Ти мязаш на тоя Волки. Аз не знам как мязам изобщо. Аз нека фякър си. Аз би трябва да се нека. Ти, я чай малко. Ти приличаш на... Приличаш между другото на някой, ма не мога да се някой. На Волки. Чай, да къде сме са? Причеш да 3 хикса и на още до 10 човека. А, че е само нещо. Виж ли го е това? Да. Някакво такова кърваво. Как отиде там? О майко. Зега ми даде 5000 ПТС-а. Кво е ПТС-а? Алма долу. Поинси. Да, бе. Да, бе. Да, бе. Поинси. Кой ню? На тука съм виждал. На къде? А, еми, аз си знаех човек. Ма не ти казах. О майко. Шит. Става, бе. Са там майка ни ще дойде. Аз трябва си намаля да си отключа звука. Имам фенерче. Aliens бат. Опа. What the fuck? Какво стана, бе? Ама им не ме... Слендър ли играме тука, какво става? Ахте! Че отварям да видим какво се случва. Погреш кое ме, на затворното и отворното. Не мога. Това е тяло. Да, ще тръгна на другата страна. Де са затворените му има. Ама гър. Че е? Майка, знаеш как ме стреснава, човек. Е, аз съм тука чист. Не ми кай, че не те оплаши това. Не, аз даже не го видях. Опа. Ау. Че така дъкнем, оп. Трябва да го не си. Аз не дъкнах и ми напрежнем просто. Е, баси майка, това ще умър човек. Аз трябва да кемпна малко, за да ми се върна кръвта. Че, правили си нещо? Е, правиш ми някакъв букук, да я знам. А това... А това 100% прави нещо, правят е син човек. Еми правиш ми си, а сигурно ми правиш някакъв демидж или някакъв босъш ми демидж. Правиш ми някакъв супер силен. Я ви ся, може да не ти правят другите демидж като е това. Че ги убиваме тия лайна или който ще ги убиваме. Сем, чак изправих ли да рекордате? Не. Али тъпи си, а? Че. Тук има много хора. Сте спрали, ще направя реклама на Nescafe 3.0. Да, между другото. Кой Nescafe иска да спонсорирва някой? Nescafe в едно. Та, фак се случи, човек. С един пакет, всеки ще му. Ще свърна. А, зад нас ли има някой? Не. Окей. А, долу са, ето ги. Долу, опа, Machine Gun Carry, аре. Carry, ха-ха. Carry. Machine Gun Carry. Ха-ха-ха. Това го мейлейна. О, фак. Дяй, че. Мене, човек. Да, ръшни вътре. Задвори, да. А, ето го. Кемпи тук. Аз не му умръдна, човек. Е, така. Дай. А, че да го поема то.
хубави мим. Ха! Ха-ха-ха! Смешник. Ще пак стам черен. Пак стам черен. Опа, хай! Нека ме чака точно пред вратата, бе. Да, йо. Я излез! Че? А май ще там безсмъртен така. Еми йо. Мисля. Правда да. Си димч? Не, не ми правят никакъв димч. Явно, значи или те хилвам, или те правя инвинцибъл. Да, явно направиш инвинцибъл. О, майко. Майко има 10 хиляди покука, човек. Къде бе? Долу. Долу? Ти къде отиде бе? Еме бе, долу. А. А така е, не долу. Опа, нека в мета граната тука. Ма с граната ли ще грана, пичуе? Що не ми казвате, братле? Fire in the hole! Опа! Ай, нека в тука се качу. Но една ли два, една тука сме, ме. Не? Не, надолу трябва да слезем. Как ще слезем надолу? Микро стълбите? Стълби ли има? Не, на там няма нищо. Къде си, еме стълби има, човек? Е, е, добре. Е, заеби, че та игра е по-тъмна от всеки. Помага. Остана. Да я знам, нещо героя ми пуша да откача. Майко, аз чух някакви извънземни звуци. Е, да, точно, това беше от героя ми, той ще стане хълко още малко. Ти ми я баха майка. Кой им ръщах и те ме ръщах. А, what the fuck? Его героя ми пак откача. Толкова ми дойде с помпата пред мене, човек. Аре, дай. Ама ме правиш по-бърз. What the fuck, yeah! Ранка, тигнах втори лев. Амага. Какво, дали ми някакво нещо, е? Мри, бе. Щастник. What the fuck? Какво става с мене, бе? Мене става също. Еми, найс. Е, achievement отключих. Йос. Аз научих някакъв слайд кик, само че не можа да видя как се спускам. Е, аз па нищо не научих. Ти не ранкъп, нали? Не. Не, мисля, че съм дигнал втори ранк. Е, бати тъпто. Я искам втори лево, опа. Е, супер, в някаква мършева вода съм. Аз сигурно съм под София в момента. О, what the fuck? Това аз съм. А, видели ме, ти беше като... А, аз съм някакъв моряк. Аз съм то гръмнатия ли, бе? Да. Аз те обих. Да, аз те обих на живота. Верно? А, Sleeping Dogs, бате, от Watch Dogs. Всеки са шапка от Watch Dogs. Ясно. Е, фирми, once did. Е, браво, крудедеш. Е, да бе, да, какво е това, favorite son? Да бе, да, аре стига бе. Не, чек, ти от ли си? Се бати букука, не. Какво е това? Mission time 24, target time 20. Йо, еми, аре друг път ще си имаме другата мисия, братле. Фушкаш. Окей, борче, гледахте и ако ви харесал фир, фирнете бутончето лайк. Аре, чоп!